Чувал ли си това? Трябва бързо да се възстановиш, да влезеш във форма, да поемеш домакинството, да изглеждаш така, сякаш никога не си раждала. Това са само част от очакванията, които обществото поставя върху новите майки. Истината е, че след раждането тялото и душата преминават през огромна трансформация и е напълно нормално да се чувстваш уморена, да имаш болка, да имаш моменти на съмнение дали ще се справиш, да нямаш сили за всичко. Обществото често забравя, че не си просто майка, а си и жена, човек, който има нужда от време и грижа. Стресът е реален, липсата на сън, на новата роля, притеснението дали правиш всичко правилно. А когато върху това се натрупа и натиска от лъскавите социални мрежи, да си перфектна, става още по-тежко. И искам да ти кажа, ти не си длъжна да бъдеш перфектна. Ти имаш право да си дадеш време, да поискаш помощ, да поставиш граници, защото грижата за теб е неразделна част от грижата за твоето бебе. Ако усещаш, че имаш нужда от малко повече подкрепа и яснота как да си върнеш баланса и енергията си, подготвих безплатен гайд с първите стъпки, които ще ти помогнат да подредиш хаоса. Пиши ми в коментари, ще ти го изпратя на лично съобщение.